Здравейте хора, аз съм Алекс Мастър. Днес ще ви покажа как да снимате с Mobizen, но по-точно ще ви покажа как да си рутнете телефон и след това да снимате с Mobizen. Защото понеже първо трябва да си рутне, за да снимате с Mobizen. Така, отивате в Google и пишете King Root. Натискате тук първото. Чакайте, защото сега ще ме много време. Понеже снимам, а и бъгва. Сега ще ви покажа как става сам да ми се пусне. Защото нямам достъп до страница, явно ще върнем друго. Ето това долу. Да, с долното. Теглите си го, ето го, коронката, King Root. Теглите си го. След това като си го стеглите, го отваряте. И тук натискате долу. Екно. И тук долу натискате това. Ето това синято, което в момента съм натиснал. Защото ще тича. Ето тук сте си хакнете. Всичко, което сте снимали, което ви е хакнато. King Root, т.е. тук ще изпреше да си го рутнете. Рутвате си го и всичко е готово. След това, като си го рутнете, стеглите Mobizen Mirroring и също и този Mobizen. Отваряте Mirroring и тук ще ви излезе тази камера. Натискате и се появява ето това. Ето това, което в момента въртя. Натискате камерата, ето тук. То ще е тук горе, ще ви излезе на камерка и после се снимате нормален клип, което е много лесно. Така, надявам се да съм помогнал на тези хора, които не знаят как да снимат с Mobizen. Това са уроците, да снимате с Mobizen, как се лутва по-скоро. Точно моят приятел Фантом и Бони иска да разбере как става в работа. И аз снимах клип, за да му покажа как става. И да много за този клип, ако ви хареса, пишете в коментарите, ако не ви е харесал. Просто пишете в коментарите, абонирайте се и довиждане.